Най-яростният критик на Путин беше открит мъртъв в трудова колония отвъд полярния кръг, където излежаваше постановената му от режима в Кремъл поредна присъда. Смъртта на Алексей Навални беше определена от демократичната общност като поредното убийство, извършено от Путин. Ройтърс написа, че с Навални си отива и надеждата за Русия. В Европа и САЩ пред руските посолства се проведоха протестни демонстрации. Нашето външно министерство извика посланика на Руската федерация, която реши да не се отзове на поканата, а говорителя на Кремъл Дмитрий Песков избухна срещу реакциите и посъветва световните лидери да не се месят във вътрешните им работи. В отговор Европейския съюз и САЩ наложиха поредния пакет от санкции срещу Руската федерация. Впрочем, тялото на Навални още не беше предадено на близките му, когато Украина отбеляза кошмарната втора годишнина от нахлуването на Русия на нейна територия. У нас решението за поредния санкциониращ пакет беше посрещнат както с одобрение, така и с критики. Цитирам. Заради липсата на окончателен отговор на разследването за причината на смъртта на Навални. С моите гости ще говорим за тези реакции и за това колко ефективни са санкциите срещу Русия. Добре дошли на бившия военен министър Красимир Каракачанов и бившия заместник министър на външните работи Милен Кремечиев. Здравейте и на двама. Здравейте. Здравейте. Как вие коментирате онова, което се случи с Навални, господин Каракачанов? Вижте, значи, това е смърт или убийство? Няма какво да се лъжиме. Сега, без да влизаме, все пак починал човек, без да влизаме в подробности от неговата биография, трансформациите на политическите му убеждения от крайен руски националист и, ако щете, дори антисемит към либерал европейски, това е друга тема. И нещо интересно обаче, никой не може да ви каже какво се случи. Факт е, че той беше опозиция, факт е, че с тази 18 годишна присъда, изпратен отвъд полярния кръг, неговата съдба, чисто в човешки план, беше предрешена. Конкретно за самата му смърт. Руснаците твърдат едно, западноевропейците, американците твърдат друго. Всичко това е политика. Но, нека да погледнем какво казват самите украинци. Зеленски, разбира се, избърза и каза, ето това е убийство, сатрапа, Путин и така нататък. Само, че преди два дена излиза официално началника на украинското военно разузнаване, Кирил Боданов, и казва, че това е смърт следствие на тромбоза, а не умишлено убийство. Тоест, аз съм сигурен... Това казаха и руснаците, впрочем. Да. Да, шефа на руското, на украинското военно разузнаване, който организира атентатите срещу дъщерята на... Как беше това геополитика? Литвиненко. Моля? Литвиненко. Не. Говоря, който организираше атентати и убийства в Русия, не може да го смятаме за поклонник на Путин и проруски настроен. Така че, според мен, истинските причини за смъртта, може би никога историята няма да установи. А логична ли беше реакцията на света? Темата ще остане политическа. Логична ли беше реакцията на света? Логично. Значи, първо, логично е в нормалния уж демократичен свят има един принцип. Невинен до доказване на противното. Още в момента, в който той почина, веднага казаха, Путин го е убил. Ама дали Путин има интерес точно преди изборите? След големия шум и пропаганда, която си направи с интервюто пред Тъкър. 1 милиард гледания. Няма такъв гост на което е да е телевизия света, който 1 милиард души да са го гледали. Изведнъж 5 дена след това да убиеш противника си и да изместиш фокуса. Реакцията е ясна. Тук Запада и Русия са във война. Естествено, че едните ще говорят едно, другите ще говорят друго. Краси, прекъсвам те, за да чуя, Милен. Любопитно ми е какво ще кажеш, защото съжденията на Краси са интересни. Малко след интервюто, което действително предизвика фурор, макар че той каза много от същото, макар че журналиста беше от придворните, кажем. Не. В никакъв случай не е придворен. При всички положения, това е човек, който симпатизира на Тръмп и на неговите убеждения. Тръмп е проруски ли искате да кажете? Тоест, по-голямата част от Америка, която гласува за Тръмп, е проруска. Това не е сериозно. Това е част Милене, от клишето. Милене? Смъртната присъда на Навални всъщност беше подписана още през 2013 година. Защо тогава?
Защото Навални всъщност изгря вече като ярка политическа фигура, като ярък опонент на Путин още 2011, но 2013 той се яви на кметските избори за кмет на Москва и тогава спечели 27%, т.е. той беше на второ място и всъщност събра такава голяма подкрепа, която беше невиждана в изобщо опозиционните среди, които имаше тогава във времето. Разбира се, тогава спечели кандидата на партията на Путин, но в крайна сметка той показа, че е реална фигура, реална заплаха за еднопартийния, едва ли не, режим в Русия. Оттам той влезе в полезрението и на руските служби, и на властите, които се опитаха да го смачкат и да отровят неговият първо политически живот, мачкайки го постоянно като опозиционен лидер. След това физически да се опитат да го отровят. Всъщност, аз не мога да кажа, че едва ли не в този ден, в този час, някой отишъл и е екзекутирал Навални в затвора. Но този процес беше предрешен, т.е. неговата кончина беше предрешена, защото... С присъдата 18 години. Да, но преди това той, знаете, 10 дни беше в кома. Едвам оцеля от това отравяне. Да, спасиха в Германия. Върна се от Германия в Русия и моментално вече беше арестуван и подложен на няколко вида тъмничен затвор, като най-разбира се тежкият е този в Полярен вълк, който беше, може би, най-тежката колония. Според мен, просто организма на човек е не издържал от току-що възстановил се от тази тежка, примерно през тези тежки здравословни проблеми, с изключително тежките метеорологични и физически условия. Възможно е тромб да е минал от удар с палка, нещо, някой надзирател да го е ръгнал. Всичко е възможно да се случи, но смъртта му беше предрешена, защото нямаше как физически да оцеле един здрав човек толкова както време, а камо ли един болен. Както той се шегувал, светла му памет, пристигайки в тази трудова колония, много ободряващо казва Навални в 6:30 сутринта на минус 37 градуса да правиш... Предава се организма му със сигурност. Да, просто това пак казвам, това е глупа на черта, но той щеше да умре в затвора рано или късно, дали след 18 години или след 18 месеца, така. Просто защото това беше целта, която бяха поставили руски служби. Последно за Навални, за да продължим с санкциите срещу Русия, защото и времето ни няма да бъде достатъчно. Според вас, грешка ли беше решението му да се върне в Русия? Или това беше логичният път на един опозиционер, който от света беше посочен като истинската промяна за Руската федерация? Ако искаш да кажеш за думи... Аз по принцип Навални отдавна го наблюдавам. Пак казвам, той много странна метаморфоза направи от крайен руски националист до крайен либерал. Както каза и Милен, те го забелязаха руските служби, но го забелязаха и английските, американските служби. Явно той реши, че по демократичен път в Русия не може да спечелиш избори и буквално заложи на една външна подкрепа. Той буквално си беше, как да кажа, лицето, което Запада лансираше като алтернатива. Грешка. Защо? Ако погледнем нещо друго, той, на него му беше аз. Той не е глупав човек. Аз съм чел много негови неща. Той не е глупав човек. Той много добре му е ясно, че връщайки се от Германия, той няма да бъде посрещан с хляб и сол. Но човека си пое кръста да си устоява идеите. Другият въпрос е, че като се казва върна се от Германия, се пропуска да се каже всъщност, когато се твърдеше, че той е отровен, лично Путин се разпорежда той да бъде изпратен в Германия на лечение. След и тук като, трагедията, след знаете като цяла ли, седмица, цяла секунда, седмица да довърши... целият свят натискаше той да бъде... Вижте. Лекуван извън Русия. Той целият свят натискаше да не бъде пращан в затвора, но както знаете, в Русия това, че някой в света натиска, няма никакво значение. Ама абсолютно никакво значение. Така че грозното е друго. Виждаме, че дори в самото му семейство след смъртта му започнаха и ни разправи. Жена му естествено гледа да осребри смъртта на съпруга си, а майката на Навални обвинява жена му, че 2 години не се интересува от него. Но това е трагедията в един човешки живот. Но по отношение на това, че той се върна. За мен това е проява на характер. И то на силен характер. Знаеш какво те чака
и се връщаш да се бориш за убежденията си. Дали тези убеждения се харесват на голямата част от руснаците или на по-малката, няма значение. Човека си понесе кръста. И както казахме, 18 години зад полярния кръг, съдбата му беше предрешена. Милене, той беше арестуван още на летището. Навални нямаше да може да има такава ярка опозиционна дейност зад граница. Вижда, но той щеше да бъде жив. Така е. Но не е сигурно да щеш да бъде жив, защото видяхте колко хора бяха отровени хора в чужбина, си заминаха. По много странни обстоятелства. Така че не е сигурно това. Дали ще бъдеш убит в Германия в някакъв момент, или ще загинеш в Русия, това или ще си отровен в Лондон. Да. Но той можеше да окаже някакво влияние в Русия, сред привърженици, да е на място да се опита да привлече колкото може повече симпатизанти, и то в големите градове. Ако говорим както той беше, когато беше отровен, връщаше от Сибир, там много трудно можеш да намериш чак толкова симпатизанти. Но неговата роля, идея беше да обикаля Русия, да обикаля руските градове и да вдига своите привърженици. Това всъщност му беше отнето. Даже сега, ако погледнете изявленията по отношение на украинците и на Украина, той като изказване и като риторика, тук е двойният стандарт и лицемерието на Запада. А той подкрепи анексацията на Крим, подкрепи между другото. Той е по-крайен руски националист от Путин. За него не само източна Украина, цяла Украина е руска, Молдова е руска, а пък емигрантите от Средна Азия трябва да бъдат разстрелвани. Само че, както виждате, това на Запада, аз ако кажа подобно нещо, ще ме вземат на ура. Само че човек, който е удобен и го използва, той беше използван и за пропагандата на Путин, за съжаление беше използван и от западната пропаганда като флагман срещу Путин. Сега той си беше пожертвал живота сам. Сега да поговорим за санкциите срещу Русия заради Украина. Краси ме подсеща, като казва, той беше използван. Зеленски използван ли е сега? Особено предвид факта, че от месеци той не спира да моли Америка за така нужната им помощ, военна помощ. А американците бяха първите, които го подкрепиха за това да се изправи срещу Путин. Не само Зеленски, цяла Украина е предадена в момента от Съединените щати, защото даже на последната конференция в Мюнхен вице-президента Камала Харис изрично каза, че да, ние ще продължим да подкрепяме Украина, нещо, което не е съвместимо с решенията на Конгреса и на Сената. В момента видимо е, че тези 120 милиарда долара, които трябваше да бъдат предоставени на Украина, Израел и Тайван, няма да се отпуснат. 60 милиарда трябваше да бъдат за Украина. За Украина, да. Няма да се отпуснат в обозримо бъдеще. Точно обратното. В момента в предизборната кампания на Съединените щати се включват републикански сенатори, конгресмени, които казват, всички 120 милиарда трябва да отидат на граница с Мексико и нито долар да не отиде в никакви други позиции, докато ние не оправяме нашите вътрешни проблеми. Така че тази огромна дупка, която се оформя от тези 60 милиарда, и Америка казва на Европа, оправяйте се, това е горе до вашата война. Първо е предателство към Украина и второ, тази дупка не може да бъде попълнена от нас, европейците. Защото ние нито имаме военния капацитет и боен, нито имаме амунициите, нито имаме и вече финансова възможност. Тъй като финансите трябва да бъдат одобрени, всички 27 страни членки, знаете колко различни мнения има по въпроса. Така че има голяма опасност в началото на пролетта украинската армия рязко да се срути като възможност за отбрана поради липса на боеприпаси и техника. Съгласен, Краси. Вижте, Зеленски и неговото правителство и политиката, която той води, просто бяха една маша в голямата политика срещу Русия. Това е. Нека си го говорим истината. Плюс това, айде като историк ще ви го кажа, може да ви скандализирам, но трябва да си говорим истината. Англосаксонският свят няколко пъти предава Европа. Първият път е още в Ялта и Техеран по време на Втората световна война. Източна Европа тогава на една салфетка от Рузвелт и от Чърчил, американският президент и британският министър-председател, е подарена на Сталин. Какво видяхме после? 45 години по-късно те дойдоха и ни казаха, о, вие не сте дорасли за демокрация. Нали, вие ни предадохте на Сталин. След това Сирия, по-скоро Ирак, Афганистан. Съдбата на Украина е същата, за съжаление го казвам. Защото
украинците са близки до нас и по език, и по култура, пък и са наши съседи през Черно море. Ще бъдат предадени. Те просто са една маша. И тук скрупули няма, за съжаление. България не беше ли предадена по отношение на спора си с Македония? Ние сме натовска държава, европейска държава. Съединените щати застанаха на страната на антибългарското правителство в Скопие, което мачка българите, фалшифицира нашата история и създава проблеми. Путин леко ми намирисва скопската политика. Путин също. Да, не, Путин го оставаме. Ние не членуваме в Евразийския съюз. Ние членуваме в Европейския съюз. И тук това не го поставяме под въпрос. Аз само казвам, че големите империи имат имперски интереси. Всички тези хубави приказки, права на човека, свобода, всичко това са едни хубави лозунги, които бързо се забравят, когато интересите им се променят. И така Украйна, както каза Милен, американците бяха тези, които години наред, още преди 2014 година, инвестираха милиарди за да направят Майдана, за да докарат свои хора в Украйна, за да противопоставят Украйна на Русия. И сега виждаме 62 милиарда са всъщност за Украйна, не може да ги отпуснем. Европа да плаща сметката. Да, Европа плаща сметката, ама фалира. Така че това е един извод, който хората, които се занимават с политика и имат претенцията да останат в историята като държавници, а не като поплювковци, които са минали през историята, би следвало да отчитат тези факти. Добре. А Зеленски какво не ги отчете и Украйна, за съжаление, ще плати много дебела цена. А какво ще се случва с Русия? Работят ли санкциите? Прекрасен въпрос. Пореден 13-ти пакет, ако 13-ти пакет е този след Навални. Русия е най-санкционираната страна в света. Срещу Русия в момента, след последните санкции, има наложени над 19 000 санкции. Към руски граждани, към фирми, към банки, към организации и така нататък. Само за пример. Политици. Да, всякакви. Само за пример. Срещу Иран има 5 000. Срещу Северна Корея има 2000 санкции. Тоест, това е най-санкционираната страна в света. Защо според мен в момента не работят санкции, но ще проработят в дългосрочен аспект? В момента не работят. В момента не работят по три направления и три причини. Но според мен ще заработят в дългосрочен план. Първо нека да обясня защо, ако ми позволите тези три причини. Разбира се. Причина е, руската икономика премина изцяло на военновременни нива на производство, т.е. те свалиха производството на всякакви цивилни други бълват материали. Оръжие, казваш. Те бълват техника и оръжие постоянно. Това се случва между другото и с други санкционирани държави. Виждате Северна Корея. Да, хората мизерстват, но държавата помпа все повече и повече армия. Иран, повече и повече оръжие и армия. Куба. Нали, същата аналогия. Това е първата причина. Втората причина е, че масово санкциите бяха заобикаляни от и това число и европейски компании, които имат силни лобита. Това ще кажа, които имат силни лобита в своите правителства. Те заобикалят и продължават да заобикалят български санкциите. Български пример е Лукойл, например. Да, които бълват... Тя не е българска. Които бълват милиарди... Не казвам български пример. Да, които бълват милиарди в икономиката на Русия. Така че в един момент е видимо, че тези санкции, бивайки заобикаляни, няма как да се спре изцяло потока към Русия. И третата причина е защо в момента не работи, защото да, руският износ се обърна към Китай. Така е, предимно. Китай, Индия. Но, на каква цена? Русия в момента продава точно три пъти по-евтино газ на Китай, сравнение с 2022 година, и два пъти по-евтино сравнение с 20-та, като цената на газа падна. Даже в момента Китай продължава да натиска Русия и с 6 долара на 1000 кубични метра е свалила цената за една година. Тоест, Русия, разбирайки, имайки огромни ресурси, тя ще продължава да помпа износ на природни ресурси на много по-ниска цена. Тоест, приходите в момента в Русия са ниски, те и служат за това да обслужва нейната военна машина, но когато разходи на една страна са 30% от нейния вътрешен продукт, това прави Русия, рано или късно ти ще започнеш да буксуваш по другите направления. Краси, имаме 5 минутки, моля ви да бъдете по-кратки. Аз мисля, че санкциите не само не работят, те работят с полза на Русия и в ущърб на Европа. И на останалия западен свят. Първите санкции бяха 2008 година заради войната в Грузия.
Вторите санкции бяха заради Крим. Крим, да. След което 13 пакета санкции. И какво се случва? Да, първата година имаше някакъв ефект. Руският износ на енергоносители и стоки към Европа беше спрян, но от 2023 година, и тук ще цитирам само Международен валутен фонд, американски източници, те казват следното нещо. Санкциите не само не действат, руската икономика се адаптира. Да, износа за Западна Европа намаля рязко, но за сметка на това се увеличи към Китай и Индия. Изтока, да. Според Атлантическия съвет в Вашингтон, дневният приход от износ на Русия сега към 23-та година е по-голям дневният приход от износ, отколкото преди войната. Дневно Русия продава 8 милиона и 300 хиляди барела петрол. Дневно. 1000 танкера, и не само руски, защото те не могат да имат 1000 танкера руски, обслужват целият този бизнес. И защо няма как да успеят санкциите? Защото Русия не е малка държава, затворена между едно море и враждебни съседи. Примерно, да не влизаме в подробности на санкциите, но първите санкции, т.е. първи опит за блокада и санкции правят британците срещу Съединените щати, когато започва войната за независимост 18 век. Само че тогава благодарение на французите, които играят против англичаните, тази блокада не успява. И щатите стават държава. Втория път Наполеон се опитва да блокира англичаните. Единствените успешни санкции в Европа, които са се случили, са Първата световна война срещу Германия, затворена в Балтийско море и изолирана от съседите си, които са против нея. Тогава нанася огромни поражения и Германия, въпреки армията, въпреки всичко, е твърде губи войната. И ние, за съжаление, с тях Първата световна война. Защо с Русия няма да сработят? Русия всъщност може да бъде блокирана и е блокирана само от към западните си граници. Там, където е НАТО и Европейския съюз. Зад гърба й всичките държави, то големи икономики, силни държави, огромни пазари, Китай, Индия, да не говорим вече за останалия свят, са нейни съюзници. Да, okay. След това, айде да кажем истината. Светът наложил санкции. Това не е вярно. Санкциите са наложени от Европейския съюз, и от САЩ, Съединените щати, Великобритания, Австралия, Япония и Южна Корея. Извинявайте, но това са... Канада. Това, и Канада, да. Не забравим Канада. Това са малка част от света. Огромната част от пазарите не само, че не налагат санкции. Я погледнете какво се случва с БРИКС. Икономическите примамки, които Русия и Китай дават, прави БРИКС симпатичен. Той се разшири точно по време на войната. И кой влезе вътре? Държави като Египет, традиционен съюзник на щатите. Държави като Саудитска Арабия, традиционен съюзник на щатите. За Бразилия да не говорим. Няма как да успеят тези санкции. Пак казвам, има точно обратния ефект. Лошото е, че сценария, който се опитаха да пробват американците, беше сценария от времето на Студената война. Вкарваме Русия в една надпревара във въоръжаването, следствие на Афганистанската война, закопаваме в Афганистан, финансираме афганистанците, те се бият с руснаците, те дават жертви, икономиката на Русия отива на военни релси, банкрутира икономиката, хората няма какво да ядат, нямат стоки за потребление и става революция. Да, ама не. Защото съгласен ли си? Само секунда. Един пример давам. Само моля и приключвам. Русия, Съветския съюз, заедно с Украина и с Казахстан, това бяха житниците на Съветския съюз, беше вносител на зърнени храни. След разпадането на Съветския съюз, след Крим, явно достатъчно мерки са взети в земеделието, земеделското производство и хранително-вкусовата промишленост, днеска Русия не само, че не внася, тя изнася хранителни продукти и произвежда повече зърнени култури, отколкото Украина. Добре. Тоест няма как да успеете да. Санкции. Милен, Милен. На каква цена? На каква цена? Когато ти имаш несметни ресурси от газ, петрол, злато... Не са несметни. Ама Краси, не можеш да кажеш всички тези пари отиват за войната. Следващите 100 години ще свършат ли? Краси, всички тези пари отиват за войната. Това не е несметно. Еми, как да не е несметно? Всички тези пари отиват за войната. Да, чудесно. 30% от продукта ти отива за войната. Вижте. Няма да страна, която ти да, си историк. Да, не фалира. Краси, ти не си историк. Фалира. Няма страна, която да е водила война и да е излязла печеливша от тази война. Тя войната приключва, не го ли виждате? Ама ясно, ама няма страна. Тоест, няма страна, която е водила война. Да. Реално е водила бойни действия и да е излязла печеливша от това икономически. Няма такава. Хайде да погледнем и друго. До сега и Първата и Втората световна война имаше ли държава или група от държави, които спечелиха войната и да се излязли губещи?
Нямаше. Само да довърша. Економически са били, били разбити. Разбити, обаче първо... И Великобритания, бързо, и Франция. Да, първо се въртове. Бяха американците. А Втората световна война, благодарение на плана Маршал, западноевропейската економика се възстанови. А защо, сега Европа, защото имаме сега Европа една е минута, фалирала. Защото имаме една минута. Защо и двамата сте съгласни, още един пример, само, че войната приключва, защото идва Тръмпли? Международния валутен фонд. Твърди, че икономическия, да, икономическия растеж на Русия за 23-та година 2,2%. Путин твърди, че е 5%. Независимите експерти говорят, че руският икономически ръст е около 3%. За сметка на това, Германия, мотора на икономиката на Европа, обяви рецесия преди една година. Добре. Европа е на нула. Айде сега да погледнем кой е губещ и кой е печелившия. Със сигурност Русия в дългосрочен план не може да бъде печеливша. Аз съм категоричен за това, защото, да, отново казвам, огромните приходи, които тя има, отиват да смазват военната машина. Тя ще върти. Да, но Русия... Но войната ще свърши, Краси. Извиваме, като свърши войната, къде ще имаме ние Русия? Ние ще имаме една супер високотехнологична държава, каквато Съединените щати, които годишно харчат по 500 милиарда за изкуствен интелект, 50 пъти повече от Китай. Ще имаме един наистина ударен Европейски съюз, който трябва да се изправя на крака, но ще имаме една ударена Русия. Ще имаме една Русия на колене, економически, защото тя няма как да се възстанови. Мен като европеец ме интересува не къде ще е Русия, Щатите и Китай. Те ще се оправят, повярвайте им. Пак ще седнат на Ялта, Техаран или Малта и ще се разберат. Въпросът е като европейци и като българи. Къде е Европа, къде е България? Големия губещ след Украина, която дава и жива сила. Това е страхотно нещастие. Европа, да, която фалира икономически. Европа, без руските суровини, без руските пазари. Това е от времето още на 19 век. Това е... Те са свързани. Бъдете сигурни, че един ден Европа, за да търси икономическото възстановяване, няма избор да не се обърне отново към руския трябва пазар да слагаме, и руските суровини. Трябва да слагаме точка. Но на това е друга тема и дълга тема. Бяхте изключително интересни събеседници. Благодаря ви. В четвъртък ще се видим отново с зрителите. Беше ми приятно.